8 В клас, класен ръководител Нели Цветкова, е първият клас, а ДФСГ Интелект първата гимназия, които се включват в урока по плетене "Дядовата ръкавичка", каза директорът Емил Райков. Заедно с децата плетоха ръководителят на Младежкия информационно-консултантски център в Плевен Милен Първанов и учителят по плетене Людмила Замфирова. Тя е лекар по професия и специалист в работата с две куки. Като завършваща инициатива за 2011 година, ние решихме да направим нова и атрактивна инициатива. Кръстили сме я "Дядовата ръкавичка". Този път развихряме въображението си в една друга насока. Става въпрос за обучение по плетене с две игли. Идеята е да популяризираме старите български обичаи и занаяти, като по нестандартен начин решихме в училище Интелект Плевен да проведем обучение по плетене. Идеята съвсем спонтанно изникна така и просто решихме да се позабавляваме малко и да се опитаме да направим интересни неща от прежда. Когато обявихте инициативата, имаше ли голям интерес сред учениците? Да, имаше доста голям интерес. За зимната ваканция децата ще имат домашна работа да се упражняват в плетене и след ваканцията да покажат какво са изработили. Изплетените неща и коледни сладки ще бъдат подарени на възрастните хора в старческия дом в Бохот.